Оценка за технично изпълнение. До сега беше така. Но от тази година се взе решение да се дават медали за равни оценки. И вече Ана Мария е при Радина. Аз смятам, тази също е много добра състезателка, но все ми се струва, че няма да успея да изпревара. Ние ще гледаме и в същото време можем да чуем. Първо да поздравим Ана Мария. Да й кажем честито, защото тя току-що спечели според нас заслужена титла. Втора за деня. Ана Мария, здравей, честито. Здравей. Как се чувстваш? Преди малко слезе от сцената. Страхотно се чувствам. Аз всъщност точно сега осъзнах, че всъщност вече съм световна шампионка. Много се радвам. Всъщност не знам къде съм в момента. Гледам да се държам пред хората. Това са много тренировки за мен и бях да възнаградена. Поне аз съм доволна. Надявам се и треньорката да е доволна. Това е една добра оценка. Но не максимума, който дадах, но все пак се радвам, че така ме оцениха. Втори златен медал за теб на това световно първенство. На кого искаш да благодариш най-вече? Искам да благодаря много хора, само че сигурно няма да мога да избера всичките. Първо на моята треньорка Димитрина Къндева, след това на другата треньорка Анелия Шанкова, след това разбира се на моя партньор